Спиране на артериално кръвотечение. Спира се по два начина, с мануално притискане или с турникет. Ако нямате турникет, в двата случая е хубаво да имате ръкавици, защото кръвта е преносител на всякакви вируси и бактерии, които най-вероятно не искате във вашето тяло. Със сигурност не искате да имате хепатит, да придобиете хепатит или спин, защото имате някаква малка раничка и сте искали да помогнете на някой човек. Така, сега, мануално притискане. Артериите вървят дълбоко от вътрешната страна на крайниците, вървят до костта и ако искаме да кръвоспрем, ще трябва да притиснем с пръсти, с лакти, с колене. Сега е малко трудно да го покажа това, но земята, ако човек има сериозно кръвотечение, обикновено ще седи и ще лежи на земята. Буквално можем и с коляно да натиснем, да се отпуснем върху него. Тук не се вижда много добре. Ще покажем слагането на турникет. Турникет. Хубаво е човек да има къде е в аптечката в колата и някъде отходи в природата. Турникета и мануалното притискане и кръвоспиране може да помогне само при артериално кръвотечение в крайниците, в тялото. Там трябва да се стигне максимално бързо до спешно отделение, хирург да клампира, да се налее профизиологична ръкса, така да е. Електролити, глупости приказвам, ринга или разни кристалоиди, кръв и тъна. Кристалоиди първо, като има после кръв. Но така, сега, това се поставя на две места. Под рамото, под рамения мускул и под рамения мускул на кръка, под глутеус. Това са двете места. На хората, като им казвате да се слагат турникети, нека да бъде върху дреха, защото иначе ще им останат разни повърхностни микротравми, кръвонасядания и после вкъщи ще ги бият, ще ги питат кой им ги е направил тези синки и червенки. Турникет. Ето как изглежда добре подготвен турникет. Отворено тук, сгънат на 3. Кажа как да си ги подготвите. Ето го турникета. Това е отворено. Ако не е отворено, то не може да се слага бързо. Това е проблем. Така, отворено. Тук. Вижте как изглежда това. Съвсем лекичко е закопчано. Има пред съвсем лекичко, има пред малка част, няколко сантиметра само. И го сгъваме на 1, 2, 3. Това е турникетът, за да може по принцип да го отворим така и да си го сложим веднага, дори с една ръка на себе си. Та може да не го показвате, основното е да я подготвим правилно. Отваряте го, слагате го на ръката на човека, вече го откопчавате това тук и от тук само на ръка да сложим. Затягаме. Сега, залепили сме го, това е първата стъпка. Сега това ще го натегнем, официално го натягаме, докато спре кръвта. В повечето случаи е абсолютно на макс. Сега тук ще го натегна само веднъж, окей? Няма да ти причинявам болка. Но ако искате да покажете, може да покажете на себе си, като го сложите и тук сложите един пулсоксиметър, като го натегнете хубаво, пулсоксиметъра спира да показва информация, спира да дава данни. Та, сложили си го тук в скобата, след като сте го натегнали, за това са тези скоби тук, за да не мърда. След това, тук имате една лента, дето ако оставите да виси някой като мине, ще направи. И ще му разслаби турникета, човека ще изкърви до смърт и ще умре. Така, тази лента, която ви оставя, също минава от вътрешната страна на скобите и чак тогава този протектор минава и закопчава и сега нито лентата може да излезе, нито пръчката може да излезе. Това е идеята на този протектор и да му напишеш отгоре с един химикал в колко часа е цялото нещо. Изследванията показват, че до 2 часа турникет стоял, няма случаи на ампутации и се възстановява почти напълно крайника след времето, защото сега нормално това спира не само кръвопритока към тази част на ръката, а спира и обратно венозната кръв, която отива респективно да изхвърли